Защото всичко това, което се случва, всъщност засилва антиевропейските настроения. Разберете го и това. Вие и аз сме европейци. Ние не бихме искали да излизаме от Европейския съюз и НАТО. Но когато мизерията продължава, когато се говори само за прайдове и не се говори за производство, икономика и не отиват мръсниците в затвора, които уж трябваше да отидат в затвора, за какво ми е тази Европа и на мен и на вас? За какво е това, което се случва 30 години? Много от вас, които стоят в момента тук в тази зала, дължат столовете си на страх. Дотолкова, че страхът в тази зала буквално може да се усети, тъй като много от вас дължат удобните си кресла и луксозни коли на страха, който казва: не искам да загубя работата си в администрацията. На страха, който казва: не искам да загубя поминъка си, който казва: не искам да загубя бизнеса си. Стъпвате върху страх и владеете чрез страх. Най-лошото от всичко обаче е, че хората, които полагат клетва да се ръководят във всяко свое действие от интересите на народа ни, в голямата си част са напълно лишени от срам и съвест. Седнете малко, ние сме дошли тук на пресконференция. Дошли сме да чуем, защото ситуацията, да знаете. Мисля, че бях максимално ясен и категоричен. Няма как да направим компромис. Благодаря ви. За това нещо може да съдите вашите така наречени колеги. Довиждане. Достатъчно. Заради вас цялата група няма да получи десерт. Благодарете на госпожа Мики Джук, когато изляза. Може да съдите вашите така наречени колеги. Довиждане. Защото това управление, което сега в момента ще се създаде, ще загроби държавата. Категорично ви го казвам. Изборите в Турция бихте ли коментирали? Аз мисля, че вече го коментирах с вас тук тази седмица и това, което споделих, вече се случва. В Турция ще гласуват повече от 100 000 души, които на практика ще изкривят вота в България. И с този огромен вот в Турция, който няма нищо общо с българската държава, ще се даде възможност на ДПС, незаконната турска етническа партия, дори да стане втора политическа сила. Защото вижте, тези 3-4% могат да им бъдат доставени съвсем лесно от едни 100 000 гласа допълнително от Турция, което означава, че ДПС като нищо ще стане втора политическа сила, а при една сериозна мобилизация в Турция може да стане и първа политическа сила. Ако и това нещо не събуди изпадналия в кома една част от българския народ, не знам какво, честно казано. Не е ли важно да имаме правителство? Не е ли още по-важно да имаме правителство? Ние винаги ще имаме правителство. И в момента имаме правителство. Редовно правителство, не редовното служебно на президента. Разликата между служебното и редовното е, че просто няма парламент. И като знам какъв е рейтинга на парламента, искам да ви кажа, че една огромна част от българските граждани ще се радват, ако няма парламент. От тази гледна точка и някои затова и толкова много се зарадваха на тиражирането по време на кампанията идея за президентска република, защото те се представят като смърт на парламента, да живее президента, общо взето. От тази гледна точка няма кой знае какъв голям проблем. Проблемът е в друго обаче. Проблемът е в това, че 60% от българските граждани, даже повече, ако махнем тези, които гласуват в чужбина, не виждат смисъл да гласуват. Тоест, те се отказват от властта си доброволно, отказват се от това да управляват държавата, отказват се от бъдещето си. И те скъсват с нашата държава. Те не я смятат за наша, разбирате ли? По-приемлив вариант това е за трагичното. Вас президента да продължи със служебните правителства, отколкото кабинет около ГЕРБ или около Продължаваме промяната. Най-добрият вариант е кабинет на Възраждане и затова ние се борихме по време на цялата кампания. От тук насетне вече ще видим какви точно ще бъдат конфигурациите. Но аз лично смятам, че американците вече са ги оженили. И Продължаваме промяната, и ДПС, и ГЕРБ, и Демократична България. Очаквате такова правителство? Да, очаквам такова правителство. Да. Какво точно? Маскирано като програмно, експертно, както искате го наречете, но то ще си бъде коалиция. Лошото обаче е, че дори да се направи такъв кабинет, което не е невъзможно да се случи, защото те ще го направят в името на, разбира се, националното единство. Само и най-вече да запазят евроатлантическите ценности. ГЕРБ и Продължаваме промяната, кой още, защото не стигат така. Казах ви току-що. ГЕРБ, Демократична България, ДПС, Продължаваме промяната. Те нямат никакъв проблем. Идеологически те говорят едно и също. Те не се различават. Там едни единствено лични противоречия. Те даже вече почнаха да си подават ръка над бариерите, които уж имат. Едните казват: абе, махнете той, ще работим за вас. Другите казват: не, вие махнете той. Тоест там при тях няма разлика по отношение на политиките, има разлика по отношение на личностите. Ние затова ви казваме, че в парламента и сегашния, предишния, партиите се делят на две: Възраждане и всички останали. И ние не сме срещу тях. Те са срещу България. Защото техните политики са убийствени за България, разбирате ли? И вижте резултатите от тяхната убийствена политика, действие и бездействие. Българската икономика се срива, имаме инфлация, чака ни една неприятна зима, не искам да паникьосвам нашите граждани.
Ама е така. Извинявайте, последен въпрос от мен. Много пъти в рамките на кампанията казахте, че не отиваме на избора, на референдум за бъдещето на България. Вашите 10% тази вечер или малко повече, наистина не са окончателни данните, не показват ли, че мнозинството не стои зад вашите идеи, а припознава други идеи, които са съвсем в другата посока? Показват, че най-голямото мнозинство от 65% просто очевидно се е отказало от българската държава като такава. И това поставя под въпрос легитимността на държавата ни. Показва, че българската държавност в момента агонизира. Това показва. Показва, че тя е в будна кома. И тук вече големия въпрос е дали ще успеем да събудим нашия народ и да му внушим и да му втълпим, че като ни отиде да гласува, той не наказва политиците, а прави най-голямата им услуга. Или ако не успеем да го направим, България просто ще загине тихо и кротко в следващите няколко години. Вие ще работите за следващите избори, това разбирам аз. Ние ще работим за управление на Възраждане, така както работим за него от 8 години насам, откакто създадохме организация. Завърших, ще ви припомня думите на безсмъртния български поет Гео Милев от неговата поема Септември. Едно време се учеше в училищата, но вече не, защото училището стана модерно и тъй като българското не е модерно в нашето училище, тези безсмъртни слова ще ги припомня сега тук. Глас народен, глас Божи, с хиляди ножа прободен народ, затъпен, унижен, по-нищи от просек, останал без мозък, без нерви, възстана и с мрака тревожен, на своя живот и писа със своите кърви, свободен. Време България отново да стане свободна и независима държава. Време е пак да почнем сами да пишем историята си. Време е за Възраждане. Да живее България!